След като на 8 юли завършихме дейностите по интерконектора с Гърция, днес вече имаме съществен напредък по финализирането на документалната част, която е нужна, за да влезе връзката в експлоатация. Вече имаме акт 14, като проектната компания, тук до мен, е поела ангажимент да подсигури акт 15 и акт 16 в рамките на следващите 4 седмици, до края на август. Защо това е изключително важно за всички граждани? Защото реално цената на газа пада допълнително в момента, когато имаме акт 16. Ползите от интерконектора с Гърция ще се усети от всеки български гражданин и това ще се отрази пряко на цената на живота на хората, точно когато идва и зимата, свързана с енергийната криза. През последните 12 години бяхме свидетели на политическото нежелание на ГЕРБ да реализират този проект, което е било против националния интерес и изцяло в интерес на Газпром. Това искам ясно да го заявя. Така наречените евроатлантици реално скрито са работили за интереса на Газпром през всичките тези години, имайки предвид и огромната разлика между цената на Газпром и азерския газ, където азерския газ е много пъти по-евтин. Нашето правителство доказа, че този проект може да бъде довършен за 6 месеца. И ако следващия месец не се стигне до акт 16, въпреки готовността на всички участници в процеса, това ще означава, че отново сме се върнали в годините, в които националният интерес не е водещ. Вярвам, че това няма да бъде така.